И така, днес ще направим лего макет на двигател на BMW E30 M3. Предварителните части, които трябва са две ето такива. Те са каселно като правилни изсушени една до друга. Като в химическото. Трябват ни две такива. Събираме ги ето тук така. После ни трябва прав ъгъл, двойка. Не, там не снимай. Да. Прав ъгъл, двойка, четворка 2 реда на 4 и които трябва да направим, което трябва да съединим е така. Първо това го слагаме ето тук така. После това го слагаме така. И като намерим двойката, ние слагаме тук е така. Трябва да се получи нещо е такова. После имаме тройки по 2 реда. Тя ги слагаме така, за да може хубаво да съединим двойката и правия ъгъл с четворката. Трябва да се получи нещо такова. После имаме шестица. Ние слагаме една отзаде. След това слагаме четворка ето тук. Тук където има 3 дупчици, т.е. 2, взимаме една такава, но с 2 дупки, по-точно тази. Слагаме нея тук. След това слагаме тази единичната дупка. Ето. Сега слагаме тази зъбновидната, която е като триъгълник. Ето я, тук може да я огледате в моята длан. Ние слагаме